видеоклип точно за 7 лева. Смятат да работят и върху други проекти. Искате ли още малко от момчетата, които направиха ключека Козел-Возел? Футболистите събра. Купата е вече тука, джаболаните не тука. Футболисти, капитани, всички друса джаболани, джаболани, ключек. Джаболани, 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 футбомафани. Сега да не ви стане, да не ви вземе много да ви хареси да си чалга. Не би казал, както и споделихме с колегите, не само в чалга сферата мислиме да правиме. Просто скоро джаболани... Нов стил вече и нов стил имате ви. Нека си се връзва най-много с чалгата. Не си представям метал с джаболани и бубузела. Просто така звучат и това е първото нещо, което ни дойде. Не сме искали да направим чалги. По-скоро колегите не са искали да направят чалга. Просто така се получи. Може ли да се стигне до албум? Ами да, не знам до албум дали ще стигнем. То цялата идея тръгна да ни е забавно. Решихме, че успеем да го направим много весело, както и стана. Така че постепенно сега замисляме вече горе-долу, в смисъл подобно нещо, но най-вероятно няма да е в чалгата, но пак ще е същия стил забавен, леко пародия, леко комично и в скоро време може да е готово и тогава вече стъпка по стъпка. Добре, не ви ли пречи на другата работа? Музиката и не ви ли отлича повече внимание? После не може да си вършите качествено другите неща. Напротив, това ни мотивира да работим по-съвестно след като сме се забавлявали. Освен това, както казах вече много пъти, писваме и работно време, за да не бъде на компанията. Да, ако гледа шефа да знае, само извън работно време. И следващият ни проект, както споменах колегите, е в процес на разработка и отново ще ни отнеме съвсем малко време, за да бъде реализиран. Футболисти, капитани, всички друса джаболани, джаболани, кючек. Джаболани, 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 футбомафани. Джаболани, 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 футбомафани. Понеже вие сте добри професионалисти и общо взето за много време си станахте звезди. И понеже проектът ви е много такъв един, не много скъп, аз съм си приготвила точно 7 лева, колкото струва вашия клип и това. И чакам и мен да ми направите клип и да ме превърнете в звезда. То така всеки срещу 7 лева. Само не искам да имам в клипа. Може някоя по-лъскава кола, така, сон с поп-фолка. Макетче, съгласна съм на всичко за 7 лева, каквото стане, това е. Ще ги вземе. Имаме сделка пред камерата. А в рамките на етапа това, добре, наистина хубаво всичко на приятелски начала, следващия клип пак ли ще е така? И няма ли да вземеш нещо? Те режисьорите в днешно време взимат по 5-6, нагоре 10 хиляди, ти тук с 7 лева. Не знам, за момента всичко е така на приятелски начала, пък ако трябва да се взима, трябва и за режисьор, и за... Всеки трябва да вземе за текстописец някой друг, така че за момента поне ще го правим така за забавление най-вече, пък може пък и да издадем и албум, може и участие да ни поканят някъде, не се знае. На участие. Аз така като ви гледам, не че няма нищо лошо, напротив, много е хубаво, обаче ви гледам такъв сериозен труд и изведнъж да отидете цяла нощ да пътите, примерно с тази първа песен. Detroit, what? Detroit. Ами... доста време преговаряме с една звукозапис компания, Aftermath Records.
Това е компанията на Eminem и най-вероятно ще запишем нещо заедно. А всъщност за какво ме питаш? За кръчми? Може би ти Мангасарян първо ще започнем. Някакъв съвместен проект. Защо не и по-натам след второто ни парче с Абсурд? Зрителски интерес, по-скоро Eminem ще направи кавър версия на Джабулани Кючек, така че Да, Поли, искам да ни каже с какво ще се занимава от тук нататък и тя ще си остане ли певица в поп-фолка, въобще как ще се развиваш? И в поп-фолк, и в народна музика. Решила съм да се занимавам с музика. Надявам се да ми провърви в тази сфера. Независимо какъв ще бъде стила, искам да се занимавам с музика. И ходила ли си на кастинг към някоя музикална компания? Обикновено така, това е първата стъпка, която правят младите момичета, които искат сериозно да се занимават с това. Да, ходила съм и за момента всичко трябва да бъде в една голяма тайна и така. Може би по-натам пак ще се видим с вас и ще си говорим на тази тема. Може би съвсем скоро тук пред нас е една бъдеща звезда. То се усеща не само тя, а всички. имаме бюджет за втори клип, така че... Вярвам във вас. Добре, да добавите? Мълчали. Следващата изява. Чакаме следващата изява. Благодаря ви от сърце. Ритни бая ходи хвани, Кристияно самотича, руса маска се съблича. Футболисти, капитани, всички друса джабулани, джабулани, Кючек. Джабулани, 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 умалвани. Джабулани, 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 джабулани.